Димитър Христов ще продължи да издържа Ботев, докато не се появи сериозен купувач на клуба. Той обвини Ирен Кръстева за провала на сделката по закупуването на акциите на отбора. Христов нарече малумници директорите Димитров и Андреев и обяви, че те няма да останат на работа в клуба. Докато се появи някой човек, ще съм аз. Кога ще се появи такъв човек и тотално ли вече пропадна възможността Ирен Кръстева и нейната група, която ръководи? Пропадна тази възможност, да. Защо? Кой беше виновен за това? Тя е виновна за мен. Откъде дойдоха различията ти с Ирен Кръстева? Нямам представа. Имахме подписан договор, аз спазвах договора с запетайките. Всичко, което съм правил, с запетайките съм го правил според предварителния договор и според устава. Не мога да не те попитам, има ли скандал между тебе и между двамата директори Андреев и Боби Димитров? Голям скандал, защото двама малумници, които ходят да продават въздух. Обещания, думи, приказки, без да имат връзка с реалността. Те остават ли на работа в клуба? Не, няма да остават по никакъв начин. Да, но те не искат да си подадат оставки и да го напуснат? Не, защото са дебилоки за това. Защото това същи Боби, моля ти се, шефе, ако обичаш, намали ми новите собственици, имат много пари, направи ми за 3000 лева заплата. И аз му направих и сега той щял да ме съди за 3000 лева заплата. Какво би искал да кажеш на феновете, които не един и два пъти се обявяват против теб и те призовават да си тръгнеш? Феновете, какво да им кажа, освен да имат търпение, защото така отблъскват и малкото желаещи да имат нещо от Ботев. Спокоен ли си за бъдещето на Ботев Пловдив? Абсолютно съм спокоен, защото селекцията е перфектна. Чакаме още едно-две момчета много интересни, които се присъединят до края на седмицата към нас. И смятам, че завършена селекцията, треньорът е доволен, футболистите са доволни, така че няма проблем.